София, България, 2001 година. В кварталния компютърен клуб се събират деца от близките училища, за да поиграят между часовете. Децата се разделят на две групи и битката започва. Едните са добрите, другите са лошите. Войната се води с всякакви оръжия, до смърт или победа. Сред живите картинки на екрана опасността те дебне от всякъде. Ние пък ще се върнем в 20 век, сред живите картинки на старите кинопрегледи, за да вземем участие в голямата война – войната на световете. Към средата на 20 век светът е разделен на две. Играят добрите срещу лошите. Изтока срещу запада. Нашият свят срещу техния. Понеже и киното е оръжие в голямата война, на екрана на прегледа ние сме неизменно добрите, а нашите врагове са винаги много лоши. Само 7 години след Втората световна война оръдията отново отправят черните си дола срещу мирното човечество. Отново танкове тъпчат мирните полета на Западна Германия, Франция и Италия. Американо-английските империалисти нагло и открито размахват знамето на нова хищническа война. Западна Европа се превръща в огромен военен лагер. Маневри, вербуване на убийци. Ето го, подпалвача на нова война. Фалшива е твоята усмивка, Айзенхауер. Народите не те искат в Европа. Мразят те. Не искат твоите самолети със смъртоносни бомби, твоите летища, бази и хангари. Срещу подпалвачите на войни стои могъщият лагер на мира, начело с Великият Съветски съюз, надеждата и опората на прогресивното човечество. Творческият труд на съветските народи преобразява природата. Създават се нови морета. Реките променят своите течения. Пустини се превръщат в цветущи градини. Светлина и радост изпълват необятната съветска страна. В чест на Третия национален конгрес на мира и на Великия конгрес на народите в защита на мира, строителите на нашата социалистическа родина завоюват нови трудови успехи. Те изпълняват задачата, поставена от другаря Вълко Червенков, да мобилизират, да организират и сплотят всички здрави сили на българската нация за активна защита на мира в името на живота и бъдещето на нашия народ. От стоманените корпуси на Сталин Варош и от широките кооперативни поля, унгарските трудещи се дават своя принос и своя глас за делото на мира. В Азия границата между двата свята минава по 38-я паралел и разделя Корея на две. На 25 юни 1950 година, с благословията на генералисимус Сталин, северокорейски войски нахлуват в Южна Корея. Половин милион корейци от двете страни
и 50 000 американски войници загиват в Корейската война. Пет години след разгрома на японските империалисти, наемниците на американския империализъм преминаха 38-я паралел и нахлуха в мирните корейски села и градове. В лицето на Корея американският империализъм нападна мира. Въздушните гангстери превърнаха в пепел и развалини древните паметници на многовековната корейска култура. Къщите, болниците, театрите и училищата. В цялата страна се разгръща широка всенародна акция за събиране облекло и обувки за борещия се за свобода и за победата на мира героичен корейски народ. На седянки жените предат, плетат и шият дрежки за децата на обгърната в пламъци Корея. За моето корейско братче давам своето новичко кожухче. Партизанинът Трифон Палаузов дава дрехите на своята другарка и малкия си син, героят Митко Палаузов, загинали като партизани. Нека с техните дрехи се облекат корейска героиня и корейско дете, сражаващи се за свободата на своя народ, както Митко и неговата майка се биха за свободата на нашия народ. Долна баня. А тук празнуват своя национален празник корейските деца, гости на България. Сок Се Мин мисли за убитата си майка от американските гангстери. В този тържествен ден малкият Ким Йон Кюн пише писмо до своята сестра в Корея. Мила Ким Йон Це, да знаеш как сърдечно ни посрещнаха в България. Богарите, българските пионери ни поднесоха цветя. Те са истински наши приятели. Милионите непобедими, мира и свободата браним ни. Врагът не спи, другари, да бдим, да работим за по-щастливи дни. Съединените американски щати запиха своето знаме в сърцето на Европа и смучат нейната кръв. Ето ги, наследниците на германския фашизъм. Ето ги наглите янки. Ето претендентите за световно господство, дошли да запалят войната в Европа. Там, на запад, блесна геният на маймуната художник Бетси. Широко известен е и майсторът на особената палитра Салваторе Дали. Нов принос в съкровищницата на западната култура е танцът рок-н-рол. Но върхът на изкуството да се забавлява, човекът от американския рай достига само в обществото на Ку Клукс Клана, под благодатната сянка на свободата. И прикованият Христос немее пред това атомно опиянение на западната култура. Френските и английски поробители удавиха в кръв национално-освободителното движение в Алжир и Кипър. Чувствайки, че губят своето господство завинаги, империалистите дръзнаха да нападнат вероломно Египет. Мирът, който човечеството така жадуваше, който беше така близък, не бе в техния интерес. Те търсеха война. Призивът на египетския народ за борба срещу интервентите намери отклик и далеко зад пределите на страната. В своите ноти до Израел, Англия и Франция, съветското правителство стана изразител на волята на цялото прогресивно човечество. Нашият народ на стотици събрания и митинги гласува резолюции, в които заклейми вероломното нападение на империалистите и изрази своето съчувствие и възхищение от справедливата борба на египетския народ. Империалистите се опитват отново да възстановят колониализма. Най-модерна военна техника и въоръжена до зъби армия подготвиха Англия и Франция, за да смажат волята за свобода у египетския народ, да надянат от
отново робския хомот на освобождаващите се арабски народи. Над Суец, по който мирно плуваха кораби от цял свят, се отправиха тежки самолети, натоварени с бомби и десантни войски. А докато империалистите дрънкаха оръжие или разпалваха войни, нашият народ неотклонно следваше своята мирна съзидателна политика. В строя влязоха нови крупни строежи, като язовир Сталин. Укрепна родната металургия. Това не е епизод от военни действия. Наскоро в Западна Германия фатална случайност стана причина да избухне една атомна бомба. Ето нагледно и някои от последиците за човека от радиоактивното излъчване при атомната експлозия. А какво ще бъде в една нова война? Мислят ли за своя народ днешните управници на Западна Германия, които в угода на американските милитаристи усърдно подготвят реактивна авиация за реваншистката армия? Гласовете от миналото, драги зрителю, не винаги казват истината. Тази история с бомбата всъщност се е случила само в кинопрегледа. Красива, празнична и възторжена е в тези дни Варшава. Като пълноводна река шумят колоните на младежи и девойки, дошли през планини и морета, преминали през много граници. Живописни са различните национални носии. Вълнуващо е хтят на десетки езици най-хубавите и звучни песни. Обличат оригиналните танци на народите от всички материци. Ноември 1956. В Унгария избухва въстание срещу управляващата комунистическа партия. Възползвали се от една мирна студентска демонстрация в Будапеща, платени агенти на империализма устроиха въоръжена провокация. В Унгария се развилня белият терор. За няколко дни само той донесе хиляди убити, бедствия и нищета. В унгарското въстание загиват 3000 души, 229 въстаници са екзекутирани веднага, 25 000 са арестувани, 200 000 емигрират. Но и тук военнолюбците удариха на камък. По покана на унгарското правителство, съветската армия тури край на кръвопролитията. Войните отличници по бойната и политическа подготовка, овладяващи различни видове оръжия, и този път показаха своето повишено майсторство и боеготовност да бранят мирния труд на народа и социалистическата ни родина. Тръгват те. Над тях свистят куршуми, вият мини, бие самолет. Но в речника им няма други думи, освен таз думичка – напред! През 1958 и през 1961 година Никита Сергеевич Хрушчов иска изтеглянето на американските войски от Западен Берлин и присъединяването му към Източен Берлин, като един свободен град, част от Германската демократична република. Западът отказва. На 13 август 1961 почва строежът на Берлинската стена. 3 десетилетия тя ще бъде паметник на разделена Европа. Трудещите се от Германската демократична република обявиха непоколебимото си решение да ликвидират опасното огнище на война в Западен Берлин. И тяхната воля ще стане дело. Западен Берлин ще бъде свободен град, защото с тях са миролюбивите хора от цял свят. С тях е могъщият Съветски съюз. За това именно побърза да дойде в Западен Берлин вице-президентът на щатите Джонсън. И този поздрав, помним го от някъде, нали? Напрежението в Караибско море все още не отслабва. Въпреки тържественото обещание на Кенеди пред световната общественост, че Съединените щати няма да нападат Куба, опасността от агресия не е преминала.
военноморските и военновъздушни сили на съвременните пирати отново затварят стоманения пръстен около зеления остров на свободата. Октомври 1962 година. Съветският съюз разполага в Куба стратегически бомбардировачи и ядрени ракети, насочени към големите градове на САЩ. В отговор, американският флот блокира Куба. 2 седмици и двете свръхсили обмислят стратегии за изпреварващ ядрен удар. Този път светът наистина е на ръба на голямата последна война. Но светът е смутен. Светът е потресен. Свободата на героична Куба е застрашена. Над вечно зеления остров надвисна смъртна опасност. Целият свободолюбив свят е на крак. Световната съвест настръхна. Човешкият разум се бунтува. С безграничен гняв и възмущение българският народ се възправя като един срещу империалистическите агресори и присъединява своя бурен протест към гласа на милионите хора от всички краища на света. Сега още не е късно да се предотврати непоправимото, да бъде отсечена вероломната ръка на агресора. Вдъхновени от програмата за построяването на комунизма, съветските войни са готови да защитят завоеванията на Великия Октомври. Минават ракетните части, най-внушителната сила на съветската армия. Нека треперят подпалвачите на нова война. Съветските войни, въоръжени с такова оръжие, са готови да съкрушат всеки агресор в самата му барлога. Но отново те започнаха. Те са сега в Виетнам, в Лаос, Корея, Конго, Доминика, но пипалата им се простират и край нас. Те са същите, които разориха Европа. Сега имената им са променени. Тогава те се наричаха гордо хитлерофашисти, а сега поробените народи ги наричат просто янки. Приятел в нужда се познава. Съветският съюз от все сърце оказва всестранна помощ на братския виетнамски народ за отблъскване на американската агресия. В съветските военно-въздушни училища се обучават младежи от Демократична република Виетнам. Днес те старателно овладяват сложната техника на свръхзвуковите самолети, а утре ще бъдат уверени бранители на своята родина. $60 милиона на ден за войната в Виетнам. Изобщо на Запад има неограничени възможности. В тази школа, например, на военноморските сили в Съединените щати, бъдещите нашественици се обучават успешно на юмручното право. С вълнение и трепет децата от цял свят очакват срещата в Пионерския дворец. Те всички са дошли да прегърнат от сърце пратениците на героичен Виетнам. С дълбока нежност са обградени малките герои. Париж не отдавна. Студентските вълнения за реформи на висшето образование в духа на съвременните изисквания съвпаднаха с борбите на френските трудещи се за сериозни социално-икономически подобрения на живота.
Лозунгът на демонстрантите е да служим на народа. Знамената на 142 страни изпълват националния стадион Васил Левски. Солидарност, мир и дружба. Това е повикът, който сплотява младежта от нашата планета. $12,000 български комсомолци демонстрират умение, ловкост, красота и сила. Но харесва ли ви такава свобода? Съдете сами. Ние предпочитаме свободата да издигаме, например, тежести. Това е нашият Иван Веселинов, най-силният в Европа. Ние предпочитаме да леем стомана, защото искаме да бъдем стоманен народ с голямо човешко сърце. През 1968 година 27 дивизии с 6300 танка, 800 самолета и 400 000 армия от Съветския съюз и братските социалистически страни окупират Чехословакия в отговор на идеите за социализъм с човешко лице, прогласени от Дукчев. Войници и офицери от братските социалистически страни водят приятелски разговори с населението, помагат да се разбере политическата обстановка. Реакционните сили направиха много, за да смутят чехословашките трудещи се, да ги объркат и дезориентират. Сложна и трудна е обстановката в Чехословакия, но солидарността на страните от Варшавския договор помага на чехословашкия народ да прозрее истината и намери верния път на своето естествено развитие в братското семейство на социалистическите страни. Безперспективност, бягство от социалните проблеми, духовно опустошение. Това е един от аспектите на вредното влияние на съвременното капиталистическо общество върху младежта. В такава насока се използва и религията, с възможностите на която се цели да се противодейства на прогреса. Толкова изразителни и красноречиви са изявите на хипи култа. И в резултат една младеж изгубила перспективи, дерейлирала от пътя на прогреса. Новите условия на живот промениха не само духовния, но и физическия облик на съвременната българска младеж. Висока, стройна, яка, нашата младеж днес дава нов облик на училищата и висшите учебни заведения, на заводите и кооперативните полета, на нашите градове и села. Докато хипита търсят изгубения смисъл на живота, младите хора от социалистическите страни изявяват личността си в областта на техниката, изкуството и спорта. Човечеството иска да живее в мир и красота. Ревю на красотата у нас. Два свята. Свят на хармонията и красотата и свят отровен от наркотици и поквара. Ето ни отново в нашия свят. София, България, 2001 година. Войната на световете е минало, отдавна забравено в ръждясалите кутии с филмова лента. Това е нашия свят, тук и сега, между минало и бъдеще. The emergency stop button is located above you in the center of the capsule.
Hold on tightly to the steel bars. А това е машина за развлечение, която със средствата на киното превръща сънищата ти в триизмерна реалност. Колкото и да се разхождаме със средствата на киното сред новините от миналото, накрая се връщаме тук и сега, по средата между нашето минало и нашето бъдеще.